Здравейте, аз съм Любо и днес ще видите един малко по-различен час по български. Здравейте, господин Веливуцов. Здрасти, Любчо. Давай по къста процедура, по-директно. Питай, директно ти отговарям. След абсолютен обрат, доволен ли сте от момчетата? Много съм доволен, защото обрата дойде в точния момент, в точната ситуация, втори път подред, което показва, че нашия отбор има много голям дух и много голям колектив. И момчетата, когато имат трудности, се събират, помагат си и вършат работа. Как мотивирахте момчетата в съблекалнята? Ако ти кажа, че съм влязал вътре и съм дал по една маймуна да изядат жива, не съм им дал нищо, те сами се мотивират. Добри футболисти се направиха това, което първото по време не направихме, имахме като замисъл, защото го тренираме. И това, което тренираме, първото по време не се получи, второто по време се получи. Помогнаха ли ви момчетата от зимния трансферен прозорец, който взехте? Сам преценим. Валислав Василев кара страхотен гол и подаде за втория. Какво бихте показали за противниковият отбор? Много добър отбор, който трябва да е по-нагорно место от това, което е. Продължавам да твърдя, че отбор на Дунав Русе трябва да е поне 4-5 места напред. Аз го слагам равностойно на нашия отбор. И ако ние сме там некъде по-добре, е това, че си реализирахме много неща. Отбора на Дунав Русе просто на моменти не могат да си реализират ситуациите. Аз ги гледах и предния матч, можеха да бият, можеше да загубят. Явно, че им е писано да се мъчат този сезон. С резултати. За какво се целите до края на сезона? И много сложен въпрос ми задаваш. Не мога да ти отговоря. Какво се целиме? Да биеме всеки матч. Айде да съм по-кратък. Какво бихте пожелали на момчетата и на президента на Янта? На момчетата едно, на президента друго. На президента да намери пари, на момчетата да бият. Благодаря ви, господин Вуцов. Поздрави на цялото училище. Кога измисли въпросите и срещна ли някакви трудности? Измислих част от въпросите в студиото, а другата написах на полувремето. Беше ли притеснен по време на първото си интервю? Бях притеснен преди и по време на интервюто. Успя ли да надградиш наученото в часовете по български? Твърдо казвам, да. Какъв искаш да станеш като пораснеш? Може би актьор. Трудна ли е според теб работата на репортера? Да, доста трудна. Мислиш ли, че можеш да се справиш? Да, според мен мога. Би ли продължил да се занимаваш с журналистика? Ако продължа все така, да, бих. Какви качества трябва да притежава един журналист според теб? Да е комуникативен, с добър речник и да не е притеснителен. Какво мислиш за Вили Вуцов? Уникален човек и много добър треньор. Би ли го интервюрал отново? Ако може, всеки ден от годината. От кога имаш интерес към футбола? От 8-9 годишен, някъде там. Любим български отбор? ЦСКА София. А европейски? Барселона, Арсенал, Байер Леверкузен, такива отбори. Какви други спортове харесваш? Волейбол и тенис. Какво би пожелал на ФК Янтра? Много здраве и първо място във втора група.